Holy Spirit, let your fire fall. Holy Spirit, let your fire fall. Как е мина младежката ни конференция Влез в призива си и достигни съдбата си? Очакваме ли и вярваме, че това време ще бъде реформиращо за вашия живот, понеже ще откриете призива и съдбата си в Бога. Очакваме ли и ще се радваме да бъдем заедно. Здравейте! Искаме да ви поканим на конференция Влез в призива си и достигни съдбата си. Ще се радваме да бъдем заедно в Божието присъствие. Вярваме, че ще бъдат много животи променени и много съдби ще бъдат достигнати в Господа. Очакваме мощно изпълнение от присъствието на Святия Дух. Очакваме да видим да са живели младежи, как достигат призвите си и съдбите си. За нас ще бъде чест и привилегия да служим и да виждаме мощното явление на присъствието на Святия Дух. Ще се радваме да бъдем заедно. Очакваме ви. И искаме искрено да благодарим на Църква Пътят истината и живота, на пастор Ангели Петри Василеви с тази покана към нас. Ние благодарим искрено от цяло сърце с тази неприятна конференция, която ще се простои, влезе в призива си и промени съдбата си. Ние очакваме това благоприятно време цяла година и знам, че Бог ще направи неща. Очаквам Святия Дух да промени сърца на много млади хора. И знам и вярвам в моят Господ, че много сърца ще бъдат променени през тези 3 дни. Много младежи ще влезат в призива си и ще променят съдбата си. Но не е само тяхната, съдбата на всички около тях. Дошло е времето да влезем в призива си. Дошло е времето да променим съдбите си. И вярвам, че през това време на тази 3-дневна конференция наистина ще се случат неща. Holy Spirit, let your fire